Здравейте! Здравейте! За добро утро, Роза, предава Деница Търновска. Нашия филм, Шина филм, нямаше да бъде реалност без специалната подкрепа на Любомира Любкова. Точка. С какво ни подкрепи тя по-точно? Т.е. да ви подкрепи. Аз съм просто оператор. Не участвам в Шина филм. Да. Значи, тя ни подкрепи с любов, Морал. с морал, В смисъл морално. аз морално. Морално ни подкрепи. И най-вече тя беше главната причина Жилински пазар да ни спонсори. Тя там има колеги заради това. Нейните колеги. Не. Тръцо и Пръцо. Например. И как? Какво ще кажеш за вашия втори проект? Перник филм. Чухме за него вече. Бяхме информирани от списанието White Boogie Boogie Room. Перник филм. Надяваме се да успеем да го заснемем. Брат, така само си отдадеш ми юмрук, както си фана ръка. Защо така седиш? Значи, много силно се надявам да успеем да го заснемем. Защото той ще е един страхотен филм. И имайки предвид, че тотото в Перник е много важно. Ще пуснем ли тото? Естествено, че ще пуснем тото. Просто